Добър вечер. Проба първо 1, 2, 3, 6. Чуваме ли се? Марко, нищо не се вижда от тук. Аз по принцип не бих дошъл, обаче колегите ме накараха, тук всички тия маси ръкопляските да ви чуват, кои сте. Не знам какво съм им направил. Тия хора обаче ме караха, ме викат, трябва да дойдеш. Писали сме, те отиваш. Мислих, 2 седмици имах, нищо не измислих. Тръгвам насам и скачвам в таксито. В таксито винаги идват добри идеи. И сега си мислите, сега почна тук са си паха тази държава, нищо подобно. Идеята дойде от там, че таксито беше грин, такова зелено, отива на зелена енергия, възобновяеми източници, трябва да мислим за екологията. Точно една такава история сега ще ви разкажа за зелената енергия, за екологията. Имаме един приятел, да го наречем Веско, въпреки че той така се казва, да го наречем Веско, но да се направим, че не се казва така. Това е много готово, двата пича. Супер е! Хора да си казвам, той е душа, разбирате ли, винаги купунджия може да пее, да свири, да каквото искате. Обаче има един проблем, винаги има проблем. Миришат му краката. И сега си представяте, няма тук май мирише на крака. Не е така. Сега ще ви разкажа, първото става въпрос за една хижа, ама докато стигнем до там, аз първо искам да направя една лека увертюра, така да ви въведа в нещата. Значи, разхожда се един ден Веско, в района на НДК-то. И така влезнавам камъче в обувката. Това нашия разхладно. Свалил да изтръска и край. Виновачи споделят парене в очите, гадене. Когато споделят хора, които са били този ден в района на Народния театър. И около НДК-то, бели петна, на другия ден се събуждат в токсикологията, изобщо не знаят какво. Сега не помня казата беше, обаче химически войски бехме цепи, периметъра горе-долу. Чак по входа на Южния парк, целият периметър беше отцепен. Задържаха густи с обвинение за терористичен акт, атентат. Какъв атентат бе? Те направили там тестове, взели проба от това нещо. То се оказва, че той произвежда някакво вещество, което един чорап носен 8 часа е в състояние да захрани. Той ги реактор за 12 часа. 8 часа носи 12 часа чиста зелена енергия. Математика. Той носи 2 чорапа. Едновременно. Това са 24 часа чиста зелена екологична енергия. Сещате се, нали, те от тази купили веднага го намерите, нали, даваха му едни специални контейнери 7 броя, да се вкъщи, нали, събува, слага в контейнер, затваря херметически, едни пъти, всяка неделя идват там с едно камионче от тази купили, с скафандрите, взимат контейнера, носят го, нали, и така, това нещо, то не се пере, то се купува, цикъл е следния, купува се, носи се в контейнера в файца. И после вас, като се приберете, като си светните лампата, благодарите и Веско. Правени са опити, значи това не е, нали, преди това той правен опит да се изпере това нещо. Обаче на сутринта се събудили и намерили бележка, вие сте изроди, аз напускам това, не се държа, таковете си таковата, подпис пералната. А тя познава си центрофугата така. През вратата навънка и айде. Така не се намери тази перална, изчезна. Тук повече никой да не я видя. Но сега дойдем историята. Значи отиваме ние на хижа и сме събрали така една компания, 14 човека. С 3 коли сме. И сега 14 човека, 3 коли. Едната кола трябва да пътува полупразна, те местата са 5, ние сме 4, разхищение. Това 30 лева газ, едно е да го далиш на 4, ма съвсем друго да го разделиш на 5. И аз викам, а вие ми приятел, Веско, сега ще му звъним. А вътрешен ми глас викам, не Веско, не Веско. Ама аз този вътрешен глас не го слушам, както ме не кара да купа един дизелов Форд на времето, да си скъсах нели. Викам го Веско, звънахме, той дойде момчето, готов, тръгваме и така към района имам там има едно сметище такова, време на време попават и замириса на отпадъци. И аз си викам, леле, за това не трябваше да го викам. Това в съзнанието викам, това е. Ама късно вече. И си викам сега, той не е в моята кола, в задната. Аз мога да спаса тук мен и още 4 човека, защото целеем. Четвърта, пета, тук не няма как учи. 180, 190, 200. Стигаме в подножието на планината, слизаме.
тичам нагоре през глава към хижата, то ми падна едната обувка, изобщо не се връщах да я търся. По босите аз стигам горе. Хижарката, аз съм ходил и друг път там, Леля Роза се казва. Излиза, викам, Леля Роза, дава и бързо ключа от едната стая да се настаняваме, защото тук сме дошли едната компания, да може да се настаним. И тя се усмихна под мустак. Ма така, защото имаше по да се усмихне, нали? И ми вика, че тя стаята една за всички, бе. Не сте чували по филмите как като им опрат пистолет в главата и си вижда целия живот на лента. Така, видях, аз май да свърши се. Започнах да се третирам от обяд с подходящите напитки, некъде към 9:30-10. Съм изгубил съзнание. И към 3 през нощта се събуждам. Не мога да си движа крайницата, обаче можех така леко с очи да мърдам там и гледам то едно зелено всичко в стаята. Въздуха един зелен, така нагнетено една мараня и 2 мухи, ама те не летат, те плуват. И гледам и така усещам една топлина леко отляво и се завъртях така, очите наляво и гледам печката. Едно кюмбе такова, хижарска, стара хижарска печка, тип кюмбе с такова отпред, знаете ги. И тя гори с един зелен пламък. Ама по-интересното е, че няма дърва вътре. И аз седи и си викам, значи това е зелената енергия. Какво нещо? Загубил съм съзнание към 10:30 се свестих. Някой беше разбил 2 от прозорците, беше го изкарали навънка. Вазали го за едно дърво и му заровили краката, така да влезе в преста. Така малко беше станало по-нормално положението. И нали сега нямаше някакви кой знае какви поражения върху екологията в района, само което разбрахме от хижарката е, че 5 години след инцидента не е имало комари. Тя даже звъня жената вика, бе, те минаха 5-6 години, няма ли вие пак да дойдете там? Това е което исках да ви кажа, нали, за зелената енергия, колко е важна за нашата планета и как, нали, аз лично познавам един от възобновяемите източници на тази планета. Благодаря ви. Колкото ще казва, че сте грубо, компанията колкото ще е купен тук в момента? Еми около 15. 14 на 8 на кефта на шеги. Само искам да видя кой е 15. Веско си вика... Брат, 10 години не можа ли да ми кажеш, за какво трябва да правиш материал за това? Той знае. Той даже, защото нали знаеш пирамидите как има такива рисунки, как летяща чиния се зарежда. Това са неговите предци. Те са долу в пирамидата, нали? Да, много хора казват, че нали, мъжете са по-ясно разказват история. Аз не мога да напиша 5-минутна история за това, че на Веско миришат краката. Така че, ева, ако не е друго, аз ако бях чакам, на Веско миришат краката. Ще се прав мъж. Чувал съм, че мацките много се кефат на известни пичове. И някой, ако е много известен, мацките искат да правят секс с него задължително. Имаме ли в Комери клуба тази вечер мацка, която иска да прави секс с Веско? Веско по-избор на известния пичове тази вечер. Пичове, взема му свобода да дойде. Той ще се Няма ли в момента? Те са събрали една компания да му се смеят зад гърба. Аз мислих, че сте честна компания, на Веско ще му говорите в очите, бе. Не, ние го записваме, ще го пуснем после. Добре, няма да стане какво. Добре, благодарим ти много, Ники нещо искаш да... Добре, благодарим ти много.